тук страшно крещи една даскалка, възпитателка, точно като моето детство, така ужасяващ тембър. И те децата като стадо се лутат напред-назад, знаят, че всичко е забранено, че системата не е измислена за тях. Помежду си се боричкат, вместо да ги учат на социализация. И общо взето това е българската действителност след демокрацията. Се възпроизвежда се по същия начин. Явно лелките я правят, а пък лелките едва ли биха гледали така своите деца. Нали? Явно нещата са много дълбоки и децата излизат така корави, борбени и се учат, че трябва да се боричкат, че живота е тежък, скучен. Детската градина беше време на жестока апатия, на самота, на липса на социални връзки, на ожесточена конкуренция, на предателство. Какво ли сте му сте лелките правят? Лелките и явно така е тук. От малък свикваш да бъдеш потискан от системата, да бъдеш конкурентен с връзниците си и някак си да кретеш и да оцеляваш в депресия. Нали, това те прави силен, но не е пълноценно да си изкараш детството на значи, този хубав двор, вместо да играят цял ден децата. Те ги изкарват за час и половина и това е. Хубаво беше, че тук имахме салон, свириха ни на пиано. Да пеем руски песнички. Това беше нещо хубаво. Всички пеехме без да знаем какво пеем, но така разпяваха ни. Тъй с детската градина, тя се казваше Надежда Крупска.